Ще да направим едно нещо. Знаеш ли песнички? Искаш ли да ни спееш нещо, ще дам 10 лева. Айде. Отпусти се! Отпусти се малко! А не трябва! А как да ти е сладко? Дай да видя какво, колко те бива, завърти се малко. А така, дай малко на ясно. Тази вечер, мола, няма всички на крака. Дърпаме пълните до сутринта. What the? Е, не! Е, не! Какво е тази дупка, бе, човек? Защо съществува? Не! Йоп! I'm stuck! Как сте? Кор! Как се произнася ананас на английски? Ами, излизаме само да взема отделата, която напеках тук до камината. Или Анейнос. Ще се погрижи, защото ще останем... И Рейнос по-скоро тези. Пани, млъкне вече, компакт. Нямаше как Корка, днес към за ним капрат. Хайде, утре като събираме у вас, да ме вземеш един Анейнос и към какво? Тук на нас е брат, на английски, не знаеш. Анейнос. Тихо малко се слушаме, брат. Не са значение. Ще ида там, брат, ще го намеря и ще го бия. Ще бие охраната, ще бие и сина му, и дъщеря му, и жена му, и майка му, и баща му. Ще ги бия всичките и накрая ще ме прибият и пак съм ги бил. Това е. Вижте, сега ще ви кажа какво съм пушил и искам вие да ми препоръчате нещо жълто тютюн. Така. Пушил съм Yellow Punch, Kiwi Punch, Watermill Punch, Кралица, Крал, Клеопатра, TNT, Monster, Ice Bomb, какво още съм пушил? Хероин. Слушам те, момиче. Ами не знам откъде да почна, понеже съм нов в града и мацката ми предложи да работя с вас. Тя ми каза горе за кое стават нещата и... Аха, каза ли ти, че ако работиш за мен, ти си моя собственост? Какви го е казала? А не ти го е казала. А каза ли ти как толерирам само единствено да се обръщат към мен? Сигурно Дейди като чух. Дади, не Деди. Дади. Добре, Дади. Защото съм прекалено млад да бъда Деди. Момичето, сега ще ви разкажа шокиращ момент за мене. Когато баща ми за пръв път видя малката там след изписването, почна да й говори. Кой е Деди? Кой е Деди? Умрях от кринж вътрешно. Развалихме думата, момичета. Развалихме думата. Направо я съсипахме. Това е стълби. Чорт умря. Какво направих, че бе? Койки и Дарк проверете. Койни. Браво. Още един. Криете. Крие. Умряй, банан. Има тук. На сити. Гледай, колега. Руини. Още един. Айде, путкай ме, гинг! Не ме ръже, не ме ръже. Какво е, брат? Аз съм чубака! Искам да... Не дай ме кокаин! Е, сега като се поръчам, ще играя до 6000 часа, направо на стрим ще дърпам. Какъв е той рейндж, бе? Найс. Бро. What? Ударил го на коста в тази игра, брат! Видях да! Ах, ти чужи, не може да го спечели, брат. Не става и не става, брат. Аз сто тъпя се щупил, брат. Ти е баш с мене, брат. Еднах се на стола и се щупил, брат. Ти е баш с мене. Дай още два рунда, кой. Пролиш ли ма, бе? Това за 1000 лева, брат, след тако ще щупиш, тото се облегнах, брат. Я оти, бе. Оти. Виж го, той е нашия братли, направо е унанадър левел. Пампак от AVP, very good player, maybe. Sometimes only. Sometimes very good with AVP, sometimes... Now play safe, I go away. Ма, викаш, що си вземеш Lexus, аз викам едно момче има, ако кажа стример, няма да ме разбере.
Лексусите не са лоши, ама са скъпи, брат. И не че те обиждам, че нямаш пари, не го приемай по този начин. Take their things. You know, it's greed gets the best of us all at some point. Манек, but I want to make it really clear. Има мега грипенето вътре, вече ми го казаха. Ма нещо е отишло 100-ния левел в началото и е станало 100-ния левел. И е взел 3 предмета, паднали са му Шако и Grandfather. Отива на този PvP ивент и почва да цели всички с фекали. Вади от бурканите, те си ги е сложил по колана отстрани. Лайна за теб, лайна за теб, лайна за теб, обръща се. А, лайна за теб. И ги пръска по фейса с лайна всичките, брато. И това ще се случва, докато пича не реши да си тръгне оттам. Ще има лайна за всички, брато. Ори, млъкни ме, ей, путко! Ей, Марио! Бо, бе? Не я наричай така! Ще я наричам как искам. Няма да я наричаш. Да, бе, да, ти ще ми кажеш. На шорта е бомбата. Бе, ясна тяска от царя, бе! Наш мет... Това не е сериозно. Ба, ти кенгуру. Сега. Марти, утре съм на работа. Бе, ти видя ли го, бе, брат? Казвам, брат. Как излете? Долу е, много долу. Мале, ако нещо виждам, какво нещо виждам, как смазва, смазва! Ей, ти гърта, да гърта, ти гърта! Ма... Защо бе, брат? Защо? Плашвай песа! Шума! Плашва ти, бе! Не ми се играй с вас, бе! Не сте за CS-а въобще! И ти плашви ям от моите, ама, бе! На български език му викаш, не идвай! Подскачане. Шаците. О. Друго си е. Е, пела. Друго си е. Но и още си изпиках в мивката, бе. Кой пикае в туалетна връх, в смисъл? Какъв мъж си, ако не седиш прав пред мивката да пикаш точно в канала, да целиш дубките, бе. В смисъл, да фак. Издиш шит. Пиво майката и заплесение. Аз съм на прожектор, брат. Ти знаеш какво стана, Корп? Не вижда, Луд? I play 1v5, wait. I cannot play, guys, sorry. Ари, мълч! Crazy Frog! Корк, отвори ми стрима, моля те. Отвори ми стрима, Корк. Бързо. Отвори ми стрима, бързо и виж дали ще мога да играе. Жов, стани! Не мога. Моля. Много съм пиян. Спи ти кабалзите. Буме! Сложна ще е задачата и днес, приятели. Ей, мамка ти да е бана, се отваря TikTok повече. Не, не, махам, махам. Ами, ближа на сеса. Да не станеш като Зенката 8 години да правиш на апартамент. Оп! Корк, не съм преснен, аз говоря истина на стриме, лут. Аз съм Real G, лут. Корка мога. О, що така нахрани Зенката, лут? Е, не съм го нахранил, бе, мам, говоря истина. Разбира се, Дерзай. Нито един път в живота си не съм си махал косми под мишниците, братле. Аз не съм някаква путка. Един път си обръснах кура за тебе, повече нищо не ма бръснем! Живе, палеча! Гледай ги бе! Гледай ги бе! Стоянчо! Нали искаш целувка? Нали искаш целувка? Пламена не е заспала още! Нали искаш целувка бе, палячо? Аз като тебе съм Бой, голям простак. Чай, не смея да врут към тиктоци, че си ебава. Е! Не ме чувате. Бата, не е смешно. То просто не е смешно. Това, що ме показва през такова, бе, бата. Как да блокна? Колко от това е за тебе? Остана, бе! Стига, го стижената ми, бе.
Не гарантирам. Малко, за дуета и нема да бъде ритъма, нема да бъда като жертва. Да, Геса, Геса. Едно, две, три. Ти си строга господарка, а аз съм с малка пишка. Някой друг ударя по главата с палка. Заради това искам с тебе, малка. Чакай малко, сега ще ти говорим, това беше празник. Обичам секс, обичам минет, заради това тук заставам пред теб.